Здравейте, аз съм Шаро Хекс, както виждате, днес играме GTA 5 синглплеер и пичове, ще разгледаме един мод, понеже от доста време не съм правил мод ревюта. Най-накрая, понеже съм уморен да правя стрим, вчера цял ден бях по София. Също това е днес ден, но клипът ще бъде качен утре, затова и нямаше стрим вчера. Но днес ще има, тъй че ако искате може да гледате. Така, първо да си вземем оръжия, след което да се направим безсмъртни, защото пише, че е препоръчително да се направим такива. Цъкаме би и се отваря Alien Invasion менюто. Така, я да го активираме пък. Failed, please try again. What? Not enable. Сега Alien. Какви са тия червените са? Стой, брат! О, ето ги! Танкове! О, те са тук! Атакуват ни! Помощ! Извънземните са тук да ни... Леле, мале! Пичове! Дойдоха! Просто дойдоха! Няма какво да направя по въпроса, чайте! Ще се опитам да видим Alien. Може ли това да го мръдна? Army. Player model. И аз мога да бъда извънземно. Я. Вече са тиммейтове! Виждате ли, че не мога да ги стрелям? Полиция! Абей! Извънземните, the best! Тука само остане битка. Като аз естествено мога да се меня, да бъда от армията или съответно да бъда от извънземните. Чай са, това са ми тиммейтовете. Ох! Убих извънземно! Аз съм велик! Чай са. Не дай се спа... Мале! Живо е! Вече не е живо. Ама то е истинско, бе! Главата му трепне! О! Еба сякото! Ой! Чайца, искам да се извадя от моите оръжия. Ще мога ли да го убия с нож? Аз дори не го докоснах! Леле! Не ме стреляй, брат! Ама много лесно умират! Лецията, че ние мога да сваля? Не! Фак! Няма бутане! Ами ако взема... Я? Оле боже! Тази извънземна атака е опасна! Аз не мога да оце... Ама много се движиш, бе! Спри да се движиш! Ааа! Къде отиде пак сега? Къде отиде извънземната... А, ето я. Оцелих я! Пада ли? Не! Need backup! Няма backup! Чай са! Извънземните са зелени! Те са зелени! Ааа! Самоуби се! Изрут! Ще пробвам да ги убия по различни начини. О, той се пази! Еба си пича! А знае как да се защитава, ама още жив. Не за дълго. Извънземно насач. О, армията надделява! Армията надделява! Я? Хелоу! Оу, да. Я. Искам да те запаля, брат. Издава човешки звуци. Това нормално ли е? Ама жив, бе!
Не умира само от огъна! Мале, бори се! Много са трудни за убиване, така като гледам. Не се дават само на огъня. Имат някакъв... fire resistance. Стой са! Защо... защо се избивате взаимно, бе? Я! Ще успее ли да изгори? Е, ама не ги стреляйте, не ги стреляйте. Умира в адски мъки. Умря! О! Изпече се! Стана насач! Ева си пичо. Fuck the police. Snowballs, я да видим с тези топки дали мога да ги убия. Е, той па умря. Брат, ела! Ела тук! Ужас, убих го, май! Не знам дали напълно аз го бих или някой ми помогна. What? Какво е това, бе? Грани... От кога го има това? What? Аз защо не взех за него? Я да пробваме със свои верки. Той ще бъде забавно. Но това, ако сте без God Mode, вие ще умрете веднага. Защото с това оръжие те просто ви убиват моментално. Знаете, Homing Launcher-а. А не Homing-а, това другото. Railgun-а. То просто one-shot-ва всичко. Квото идея. Чай са. Е. Това е... баси машината. Я. Хо-хо-хо. Чай са. Искам отблизо да те изтърбуша. Извънземно, къде си? Ех. Искам отблизо да го изтъковам. Кво? Мина ти през главата? Ама не ме ги убивайте, бе! Ей! Ей! Къде се криеш тука? Оставете ме някой жив, де! Уху! Какво? Той минаваше през това! Мога ли аз да мина? Не, мога трънки да мина аз. Аз не съм извънземно. Ммм... Но мога да стана! Чай са! Alien! Fuck you! Не ме стреляй! Абе! Това съм извънземно, не значи, че не мога да имам и други оръжия. Чай са. Елате ми! Полицайчета! Мали пай, от хеликоптера ме стрелят! Е, свършка ми амуниците, сериозно ли? Чай са. Ей, ще ти го забръв вътре, брат! Не става! Ами тогава... Отскача! Айде, замина! Падайте, падайте! Защото ще бъдете на кълцани, ей. Щом аз съм извънземно, ще коленичите, ей. Така. Е, изведнъж всичко се оправя. Всички напускат. Няма и помен от извънземните. Защото... ги махнах, тъй че... Та, ако иска някой да се забавя с този мод, просто може да си го изтегли, като го намери в GTA 5. Мод, казах ви как се казва, тъй че... може да си го намерите, ако искате. Това ще бъде всичко този клип, ако искате да продължа с модовете, защото знаете, че скоро не бях качвал. Просто харесате този клип, за да видя, че ви харесва. Освен това може да оставите под един коментар с мнение за самия мод. И да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всички ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И дори, че гледахте, бай-бай!